Мерките срещу COVID-19 да бъдат удължени до края на януари, предложи оперативният щаб. Така направеното предложение е много балансирано и то тази крехка тенденция към намаляване ще успеем да я укрепим. Какво пише в учебниците по история в Република Северна Македония? Авторите отговарят на една максима на Уинстън Чърчил. Винаги ми е било лесно да вярвам в това, което ми е изгодно. Вакцинирането срещу COVID-19 да започне в един и същ ден във всички европейски държави от Евросъюза. Идеята е на председателя на Еврокомисията. Успяхме да останем единни по време на пандемията. Нека започнем унищожаването на този ужасен вирус заедно и обединени. Това са късните новини по света и у нас в сряда, 16 декември. Добър вечер! Коледа и Нова година ще посрещнем с ограничения. Щабът предлага мерките да останат до края на януари или поне част от тях. И днес процентът на заразените е сравнително висок, въпреки положителните сигнали, че заболелите в страната вече са под 600 на 100 000. България продължава и да регистрира най-високата смъртност в Евросъюза. Затова и здравният министър е предложил днес на премиера всички мерки, които са в сила до 21 декември тази година, да продължат и да се прилагат до 31 януари до година. Ще има само 4 изключения. Предложението е учениците от 1 до 4 клас да започнат да посещават училище от 4 януари до година, както и детските градини и яслите да отворят тогава. Предвижда се от 1 януари да се отворят галерии, музеи, кина, като те работят при капацитет от 30% и през седалка. Ресторантите в хотелите ще могат да работят с до 50% заетост само за гости на хотелите с въведен вечерен час до 22. Здравният министър Костадин Ангелов информира премиера, че макар в страната ни вече да няма области, оцветени в червено, където заболеваемостта е над 1000 на 100 000 души, продължава силният натиск върху здравната система. Обществото очаква от нас в следващите дни да информираме и то своевременно какво възнамеряваме да правиме на базата на, повтарям, единствено и само медицинската експертиза, броя на заразени, броя на починали, броя на оздравели. Така че слушам те, Ангелов. Заболеемостта в страната спадна и вече е под 600 на 100 000 души население. Въпреки всичко това, прави впечатление изключително високата смъртност в нашата държава и по този показател България по брой починали от COVID на 100 000 души от населението, ние се нареждаме на първо място от този показател в Европейския съюз. Премиерът посочи, че на фона на затегнатите мерки в Европа и света, България продължава да прилага най-либералния режим. Тази ситуация и при тази натовареност на здравната система, ние можем да удържиме с тези мерки. По думите на премиера, удължаването на мерките до края на януари ще изисква от бюджета нови 250 милиона лева, за да се компенсират временно затворените бизнеси. Борисов заяви, че ще изисква всекидневен контрол при изпълнението им, а на нарушителите да се налагат санкции. Така направеното предложение е много балансирано и то тази крехка тенденция към намаляване ще успеем да я укрепим. Контрола е възможен. Ние разбираме всички очаквания, които са на нашите съграждани, за охлабване на мерки, за по-оптимистично посрещане на празниците. Но ние, като медици, чуваме и гласовете на тези, които са загрижени за здравето и за тези, които близките са им в болници или в къщи в болници. Затова според Венцислав Мутавчийски, към момента не може да има по-голямо разхлабване на ограниченията. От днес се дава възможност за електронна рецепта. По документи издаването им трябва да започне на 18 декември. Има един проблем обаче. На практика лекари и фармацевти още нямат необходимия софтуер. Пациентите с електронна рецепта ще трябва да се идентифицират в аптеката с ЕГН. От началото на декември онлайн се издават само направления за PCR-тест.
Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен предложи днес вакцинирането срещу COVID-19 да започне в един и същ ден във всички 27 държави от Европейския съюз. Има ли вече конкретен ден за започване на масовата имунизация? Отговора потърси Десислава Апостолова. Урсула фон дер Лайен припомни в Европарламента, че комисията е осигурила широка гама от ваксини с достатъчно дози за всеки един гражданин на Евросъюза. За да се справим с пандемията, ще трябва да вакцинираме до 70% от населението. Това е огромна задача, голямо предизвикателство. Така че нека започнем възможно най-скоро, заедно, в един ден, във всички 27 държави. Успяхме да останем единни по време на пандемията. Нека започнем унищожаването на този ужасен вирус, заедно и обединени. Кой ден точно ще започне вакцинирането, обаче за сега е неясно. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да даде оценката си за първата ваксина, тази на Pfizer и BioNTech, на 21 декември. След това Еврокомисията трябва да одобри нейното разпространение на европейския пазар. От институцията казаха днес, че процедурата ще отнеме 2 дни, т.е. до 23 декември. Не всички държави са на еднакъв етап от подготовката си. Германия вече обяви, че може да започне вакцинирането още преди нова година. Белгийското правителство избра 5 януари за начало на процеса, но повечето държави все още не са посочили конкретна дата. Абсурден случай от Ямбол. Няколко болници в различни градове са отказали да приемат зараждане бременна жена. В крайна сметка, бебето благополучно се е родило в Бургас след 6 часа пътуване между 3 града при лоши метеорологични условия. Младата жена от Ямбол не успяла да постъпи в местната болница за раждане заради заразен медицински персонал. Наблюдаващият и лекар препоръчал да отиде в друг град. Родилката отказала да потърси помощ в Сливен заради горчив опит от първото си раждане. Избрала Стара Загора и университетската болница в града. Излиза докторка, преглежда я и казва, че тя може да роди и след 2 дни. Не може да я приеме, защото те работили с пациенти от Стара Загора град и околностите. Ни е бил район. И казват, отивайте в Сливен. Оттам отиват в Тракия болница. Болница Тракия, охраната изобщо не е викнал дежурен лекар. Той е казал, вие първо трябва да имате уговорка с доктор, който ще събере екип. И чак тогава. След близо 6 часа по пътищата и отказ да приемат родилката, най-после стигнали до бургаската болница Дева Мария. Направеният тест за COVID-19 на младата жена е отрицателен. Веднага бил сформиран екип за раждане по нормален начин. Готов бил и екип за секцио при необходимост. Тя дойде в едно състояние на напреднало раждане, но не такова, щото да бъде живота и на бебето в опасност. Родилката и бебето са добре. Младата майка и близките обаче са в шок от преживяното. От ръководството на болницата в Ямбол се очаква коментар в следващите дни. В университетската болница в Стара Загора е започнала проверка. От АГЕ отделението са убедени, че при тях нарушение няма. Тази родилка е върната напълно основателно, защото не е била готова за раждане. Прегледа, който е установила колежката през нощта, не е показал готовност за раждане, не установена родова дейност, добро състояние на бебето, което означава, че няма основания да бъде хоспитализирана в момента. В болница Тракия е извършена проверка. Дежурният служител, посрещнал родилката, е освободен от работа заради неизпълнение на задълженията си. Семейството няма да предявява претенции към болниците, но се надява ужаса, който са изживели, да не се повтаря с други родилки. Кабинетът отпусна днес близо 100 милиона лева за дейността на болниците, в които се лекуват пациенти с COVID-19 и за ремонтни дейности на лечебни заведения. Други 156 милиона лева бяха гласувани за мерки за малките и средни предприятия и 56 милиона за туристическия бранш. 50 милиона лева ще получат 55 болници в страната, готови да осигурят до 50% от капацитета на леглата си за лечение на COVID-болни. 15 милиона пък се осигуряват за безплатни антигенни тестове, които ще бъдат предоставени на регионалните РЗИ-та. С решение на кабинета от днес бе увеличен с 15 милиона лева и капиталът на най-голямата спешна болница в България – Пирогов. Те ще бъдат за строително-монтажни работи и за закупуване на медицинска апаратура. Благодарение на тези средства ще можем да завършим пълния цикъл на модернизиране. Ще бъдат завършени мултифункционалното спешно отделение,
7 клиники и 17 операционни зали. 15 милиона лева ще получи и болница Света Екатерина. Хеликоптерната площадка, която има отгоре, ще може да се обслужват, разбира се, и болниците в цялото каре, включително и Пирогов, което е най-близо. И с тези пари се създава един спешен център за сърдечно-съдови заболявания. 3,5 милиона лева отиват в Александровска болница, 1 милион в Света Ана във Варна и 450 хиляди лева в Общинската болница в Нова Загора. Така че на въпрос защо само на големите, не, на всички. Или като финал около 100 милиона днес от парите на данъкоплатците ги преразпределяме за болниците. Само за по-съвременно, по-ново, по-добро оборудване, което води до по-добро качество и улесняваме, разбира се, лекарите. Малките и средни предприятия, засегнати от коронакризата, ще бъдат подпомогнати с 156 милиона лева. Приемането на документи за кандидатстване на обработката и изплащането на помощта се предвижда да се извършва от Национална агенция по приходите изцяло по електронен път. Заложени са изключително кратки срокове за подаване на проектни предложения 2 седмици и за предоставяне и изплащане в последствие от 1 седмица. Тук и министъра на финансите извърши заедно с колегите от НАП огромна работа, за да можем от приходна, както и парламента, от приходна агенция, да можем да превърнем и в разплащателна, за да може по най-бързия начин парите да стигат до бенефициентите. Туристическият бранш ще получи 56 милиона лева. Предвид, че предприятията с основен предмет на дейност в сферата на туроператорската и туристическата агентска дейност са малко над 1600, целесообразно е да бъдат частично подпомогнати с безвъзмездна финансова помощ в размер на 4% от оборота им без ДДС за 2019. По тази мярка ще бъдат преведени 51 милиона лева, другите близо 5 милиона за бранша са за подпомагане на чартърните полети. Междувременно от Конфедерацията на българския туристически бизнес поискаха спешна среща с премиера, за да бъдат обсъдени мерките в туризма след 21 декември. И още малко за пари. В профила си във Фейсбук земеделският министър Десислава Танева обяви, че Държавен фонд Земеделие е изплатил над 1 милион 400 хиляди лева по помощта De Minimis за плодове, зеленчуци, маслодайна роза и винени лузя. За помощта са кандидатствали и земеделци с 100% щети от неблагоприятни климатични събития през 2020 година. Държавен фонд Земеделие вече изплати над 15 милиона лева по помощта на фермерите, кандидатствали по първия прием, пише още министър Танева. Пореден протест с искане за оставките на главния прокурор Иван Гешев и Висшия съдебен съвет, недоволни граждани и представители на инициативата Правосъдие за всеки и тази сряда се събраха пред съдебната палата с непроменени искания. Събитието за 13-та сряда под надслов «Правосъдие без каскет». И за отношенията София-Скопие, постигането на осезаеми резултати в разбирането на общата ни история е едно от условията за това София да каже да на преговорната рамка на Скопие с Европейски съюз. България настоя да се променят учебните програми по история, което все още не се случва. Александър Марков разгледа учебниците по история в Република Северна Македония. В учебниците по история, по които учат децата в Република Северна Македония, пише, че цар Самуил е основоположник на македонска царска династия, който заедно с тримата си братя Давид, Аарон и Мойсей вдига въстание срещу българската власт през 969 година, отхвърля я и създава македонско царство. Когато те твърдяха, че Самуил е македонски цар, ние неоднократно казахме, добре, ще го представим в нашите учебници, дайте ни един извор, в който това да го пише. И те не отговориха нито веднъж. Говориха, че Самуил е славянски цар. Казахме, да, нямаме нищо против. Дайте един извор, в който това да го пише. Такива извори няма. Самуил е всъщност Комитопул. Син е на Комит Никола, областен управител на част от Западна България, напомня професор Иван Илчев. Приема царското достоинство през 997 година, едва след като българския княз Роман умира в плен в Византия. Историците в Скопие мълчат за тези факти. Те няма как да обяснят някои неща. Примерно няма как да обяснят как византийските хронисти в края на 12-ти, началото на 13 век наричат император Василий II българоубиец. Той, между другото, никъде в македонските учебници не е споменат с това прозвище. В учебниците в Скопие четем, че в държавата на Самуил се пишело, на цитирам, македонски славянски език. За тях от средновековието насам, от Гюешево насам е България, от Гюешево нататък е Македония. Като много добре знаем, че такава граница не е имала никога
до прокарването и с Берлинския конгрес. Според учебниците в Скопие, глаголицата е дело на светите братия Кирил и Методий, за да християнизират по-лесно македонските славяни около Солун, като в последствие славянската писменост се разпространила в други съседни земи, най-първо в България. Глаголицата е създадена от светите братия да спечелят държавата Великоморавия за византийската кауза и те отиват с тази азбука, отиват в Великоморавия. Те никога не се появяват в Македония. В Македония идват техните ученици и то години по-късно. Свети Климент, първият епископ, проповядвал на български език и основател на Охридската книжовна школа, в учебниците в Скопие е представен като, цитирам, говорещ на старославянски и основоположник на Македонската църква. Но в житията на Климент Охридски пише, че Борис го е изпратил в Македония, за да проповядва Словото Божие и разпространява писмеността. И той е бил хиеротонисан за епископ от българската църква. Охридската архиепископия, което е наименование на българската автокефална православна църква в завоюваните от Византия български земи, според учебниците в Скопие, е самостоятелна македонска църква. Тук не искам да споря, просто да посъветвам да прочитат Хрисовула на Василий II за правата, които се дават на Охридската архиепископия и там се казва, че е назначаван за епископ на цяла България. Българите, според учебниците в Скопие, са монголско-татарско племе от тюркската група народи. Жителите на днешната република Северна Македония, според техните историци, са наследници на, цитирам, антични македонци и митичния герой Македон, претопени от славянски племена през 5-8 век. Те, например, никъде не споменават, че в земите между Солун и Битоля живеят прабългарите на Кубер. За Гоце Делчев разбираме, че е роден в многочленно семейство в Кукуш. Прилагателното българско е изпуснато. В северомакедонските учебници авторите отговарят на една максима на Уинстън Чърчил. Винаги ми е било лесно да вярвам в това, което ми е изгодно. И накрая Илинденско-Преображенското въстание е станало само Илинденско в опита да бъде отвързано от българския му произход. И там от света развитие по делото за атаката срещу изданието Шарли Ебдо и еврейски супермаркет през 2015 година, Парижки съд обяви всички 14 подсъдими за виновни по различни обвинения. Те получават от 4 години до доживотен затвор, още от Емилия Запартова. Доживотен затвор получи основният обвиняем Мохамед Белусин, който може и да е загинал в Сирия. 30 години затвор получиха вторият от основните обвиняеми Али Реза Полат и също заточно вдовицата на Амеди Колибали Хаят Бомедиен. Тримата извършители на двете нападения бяха ликвидирани от полицията между 7 и 9 януари 2015. При атаките загинаха общо 17 души. Нападението срещу Шарли Ебдо беше извършено от братята Саид и Шериф Куаши. От техните ръце загинаха известни карикатуристи като Шарп и Жорж Волински. Нападението беше предизвикано от публикувани от изданието карикатури на пророка Мохамед. Не дойдохме тук с желание за отмъщение, а с желание да видим правосъдие. След нападението срещу Шарли Ебдо, съучастник на братята Куаши, Амеди Колибали, застреля полицайка в град Монруж. Той разстреля и 4 заложници в еврейски супермаркет в югоизточен Париж. Както се изясни, неговата партньорка Хаят Бомедиен е била активна помощница в терористичния акт. Отиде си още едно знаково лице от обществената телевизия. На 14 декември почина Иван Донев, един от първите водещи на предаването Бразди и създател на програма Войн. През 90-те години е заместник главен редактор на публицистика и пряко отговаря за подготовката на всички предизборни студия в БНТ. 25 години от живота си той отдава на обществената медия поклон пред паметта му. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!